Аз просто ще се спавна там да сложа бомбата. Горе най-отгоре, най-отгоре. Всички. Внимайте тук с големите прозорци в центъра, просто вземете някакви позиции и сте перфектни. Да, аз ще се старая да не ни спрат тока. Спрях ли ти тока? Ще паза бушона. Прякора ми не е бушона за нищо. Давай нагоре. Следваме към вас. Влизе, Не, ще го влизе. пазя, ще го пазя. Ходи. Кажи ако влезнат само. Ако чуеш да се отваря бушона ми кажи. Чай се взема моята позиция бързо. Видиш ли въже по прозореца, значи идва. Оп, чакай. Не пиквай, ще го взривавам. Просто взриви тука! Още един ще влезне, Влиза. Ти си. Браво, ей. Откъде? Макар. Те отляво ме дойдоха. Качи се. Вляво има един и вдясно ти има един. Убий до вляво първо. Вдясно има още един, да знаеш, внимавай. Може да ми спасите, да, може да ме спасят, ако дойдат при мен. Аз гледам тока. Аз съм по стълбите надолу. Качи се нагоре, той е горе. Аз се изкървях вече. Късно е. Нищо, той е моя. Оп, той е при заложника. В момента, като се качиш и вдясно. Ама ги бива, нали? Важно, че ги трябва, бе. Пак Но ли защо горната или долната? Какво да А, избирам? долното. Като остава още едно копие, ако умреш, имаш само още едно ако след това. Имаме определен брой оръжия. Тези цифрички отдолу са колко остават. Аз отдея опитах да фърла граната и то не ми даде. Да, 3-4 си гранатите. Виж долу вляво как ти показва гранатата и другото. Като кликнеш 4, свичва на граната. Като кликнеш 3, свичва отляво това, бомбата ти. И с кой бутон ги фърлям? Г. С Г се хвърлят и двете. Просто трябва да ги... Аз отивам да заложа бомба при Шадоа. Може да ти сложа бомба на гърбата да превърна в джихадист, бе? Чакай. Те не могат да спрат тока. Могат. Ма трудно. Те враговете още не са дошли, бе. Ти къде си? Само убих се в щита им. Има щит. Идва щит в ляво. Да, сега като дойде и в ляво. Бомбата не се получи, добре, ама. Някой друг има ли граната? Шадоле ще трябва... на нея? Щит ли е това? Щит ли е? Баща ни прекри се обратно. Метни гранатите към щита. Нямам гранати. На мама говоря. Да, кликни 4, за да смениш да можеш да метнеш гранатата. И я приготви я. Мали ще убиеш тати. Аз ще го цела в краката. То не работи в краката. Работи. Шадо го гърби. Браво, Шадо. Жив е. Мъртъв е. Сега Шадо е там, не го гърби. Ауч. Гледам. Ау. Гърби го. Шадо, откъдето минати са? Двама. Един с помпа. Счупиха камерата, не мога видя. Разреди. Браво. В гръб ти идва, давай, гърми го. Легнал е. Влезна обратно. Презреди. Давай, Идва ще ти. влезне. Мъртъв е, браво, би го. Добре сте, бе. Ако аз не се бях самоубил. Дясно. Браво,